Продължаваме шеста среща за тази вечер. Тя ще бъде по правилата на ММА. Ще бъде с продължителност 3 рунда по 5 минути, категория до 84 кг. Вашите аплодисменти за боецът от синия тъгъл, Мирослав Милков! Състезателят от червения тъгъл. Силни аплодисменти за Веселин Пейчев! Шампион на България по свободна борба, бронзов медалист от Европейско първенство и шести на световно първенство. Моля, приветствайте Мирослав Милков! В червения тъгъл неговият опонент, представител на град Перник, национал по ръгби, 23 годишен боец с 3 победи и нито една загуба на професионалния ринг. Приветствайте Веселин Пейчев! Рефер на този двубой ще бъде Пламен Петров. Много интересен сблъсък. Мирослав Милков, спартанеца, с много успехи в борбата. Но той има 2-годишно наказание, защото по време на борцов матч се сби със своя съперник. Вместо него Веселин Пейчев, който е без поражение. 3 победи от 3 мача за начинава по ръгби. Именно Пейчев тръгва малко по-агресивно. Ляв прав в главата на Мирослав Милков. Опит за дъбъл лег тейкдаун. Успешна атака и Веселин Пейчев се озовава на земята. Сега възможност за Мирослав Милков, който каза, че е набледнал страшно много на граплинга през последните 2 години. Тогава изигра и последният си ММА матч. Първа загуба в неговата кариера беше събмитнат от Ярослав Полищук на Макс Файт 44. Да видим сега каква позиция ще вземе Мирослав Милков. Успя да заключи фул гард Веселин Пейчев. Не бърза Мирослав Милков. Опитва се да си стегли малко по-напред, но Веселин Пейчев много добре реагира. Успява да поддържа разстоянието, така че да не дава шанс на Милков да атакува. В същото време Пейчев дори на нас и удари. Ще успее ли Веселин Пейчев да отласне от себе си Мирослав Милков? Няма да бъде никак лесно, защото над него стои държавен шампион по борба и бронзов медалист от Европейско първенство за момчета. Участва дори на световни първенства в борбата Мирослав Милков. Доста дълго време успя да задържи позицията Мирослав Милков. Не чак толкова активен. Мирослав Милков продължава да контролира Веселин Пейчев. Не му дава много шансове. На 22 години е перничанинът. Неговият дебют беше през март 2019-та. Определено на земя предимството ще бъде на страната на Мирослав Милков. Виждате, че
Печев не може да направи почти нищо, но ако не бъде малко по-активен Милков, реферът може да изправи двамата бойци. Няма нищо против Мирослав Милков да остане в фулгарда на Веселин Печев. Не е лошо дясно круше. Опит и за Угърчук от страна на Мирослав Милков. Трудничко ще излезне Веселин Печев от тази ситуация. Започва да използва юмруци Мирослав Милков. Може да размаха и десния лакът. Изолира лявата ръка на Веселин Печев, който освен че се занимава с ръгби активно, има медали от държавни първенства по джудо и самбо. Десен в главата на Веселин Печев. Още една десниачка забива Мирослав Милков. От Бургас е Мирослав Милков, но иначе живее в София. Готви се при Христо Чапанов, при Цветлин Георгинов, както и при Стоян Петков. Наше попадение забри Веселин Печев. Ще успее ли да се измъкне Веселин Печев? Не му се получава. Част от публиката призова рефера Пламен Петров да вдигне двамата бойци. Още Мило Гърчук в главата. Стана малко по-активен Мирослав Милков в сравнение с първата минутка, както беше в топ позиция. Изтощително боричкане. Веселин Печев във всеки момент, когато освободи ръката си, да търси главата на Мирослав Милков. Понякога подобни граплинг сблъсъци не са чак толкова атрактивни, както кикбоксовите зрелища от преди малко, но всяка една грешка може да бъде последна. Бяхте как в предишния MMA матч. Всичко приключи за няколко секунди. Край на първия рунд. Добре започва Мирослав Милков. Рундът ще бъде за него. Да видим дали Веселин Печев ще успее да се задържи малко по-дълго време в стойка. Румен Димитров, един от легендарните близнаци, световни шампиони по бойно самбо и от основоположниците на смесените бойни изкуства във ъгъла на Веселин Печев. Определено не е доволен от представянето. Да видим дали ще бъде коригирано поведението на Печев. За него ще бъде много важно да не бъде свален на земята отново. Втори го. Нарнено лявото коляно на Мирослав Милков. Толкова много усилия. Пуска левия си прав Веселин Печев. Опити за десен овърхенд. Отново влиза на този път сигъл. Лек тейкдаун. Ще издържат ли въжетата? Едва не изхвърча на твърдата част Веселин Печев. Това са рисковете на мачовете по правилата на смесните бойни изкуства на боксов ринг. Имаше късмет в тази ситуация Веселин Печев, защото захватът за кръка не беше никак лош. Ако двамата бяха в клетка, почти сигурно Печев щеше да е на земята. Не
Тали, нов тейкдаун Мирослав Миков. Веселин Печев го загражда. Пуска много финтове. Боец от Перник. Пуска левия си прав. Веселин Печев. Още един ляв прав. Дали не готви доста по-мощната си тесняшка за зверски угър. Ляв прав в целта. Мирослав Милков спи на едно място, чака атаката на Веселин Печев, който също не е много уверен. Задоволява се да играе с леви прави, малко по-разшивото. Дясно отношение на Мирослав Милков. Дясно отношение на Веселин Печев, след това е ляво отношение на главата на Милков. Опит за тъмно е тейкдаун, парата беше главата и отново двамата се въвъжета, той отхласнаха се от тях и втоси се. Румен Димитров заради този тейкдаун. Повтаря се ситуацията от първия рунд, когато Мирослав Милков, след като направи тейкдауна, контролираше до края на рунда случващото се. Опитва се Веселин Печев да се обръпне, но попадна в капан. Пулмаут. Мирослав Милков натиска отново Веселин Печев. Този път Печев успява да прихване линия крак на Милков. На доста неудобна позиция са двамата в близост до въжетата. Това няма да позволи на Мирослав Милков да използва лявата си ръка. Много ефективно. Опитва се да изтегне кръка си Мирослав Милков и отново да направи фулмаут. Да! Успя и сега опасно за Веселин Печев. Какво ще се случи? Опитва се да се прилепи Веселин Печев. Мирослав Милков го натисна надолу, прихвана ръката му и сега мощен грязкен паунт ще се измъкне и Веселин Печев. Много тежка ситуация за ръгбиста. Мирослав Милков с мощни атаки опитва се да се превърти по гръб Веселин Печев. Сега дали гърба си Веселин Печев, отказа от ревнека челка. Мирослав Милков отново залага на грязкен паунт. Има още време до края на рунда. Предостатъчно за Мирослав Милков да направи нещо. Нов опит на Печев да се измъкне от фулмаута. Елиминирана е ръката на Веселин Печев. Той се опитва да я дръпне. Тежко попадение в главата на Веселин Печев. Мирослав Милков пропусна. Сега минава от другата страна. Десни леви крушета. Не може да бие зад главата Мирослав Милков. Получава указания от своя ъгъл Мирослав Милков да използва своя лакът, за да може да се изправи. Не чува какви указания получава Мирослав Милков. Мощни атаки отново отиват зад главата. Много трудно ще направи нещо Веселин Печев в тази позиция. Продължава Мирослав Милков да го налага. Не са чак толкова мощни ударите на Милков, а причината е, че той не може да замахне с ръката си. Прекалено напред отиде Мирослав Милков. Няма за къде да бърза Мирослав Милков. Може да контролира всичко от тази позиция. Успели да подобри позицията си Мирослав Милков. Малко време остава. Има ли ще ли тук едно бъркане? Какво се случи? Едно всичко е наред с Веселин Печев. Малко преди да приключи рунда. Времето е спряно. Трябва да дойде доктор. Не изглежда много добре рефера Пламен Петров, който е виждал много подобни травми в кариерата си. Прецени набързо какво е състоянието на Веселин Печев. Сега докторът трябва да провери какво се случва. Румен Димитров също с много опит. Дали може да продължи Веселин Печев? Край
крайна рунда. Още една част на сметката на Мирослав Милков. Доста по-убедителен беше от първия рунд, но във втория успя на два пъти да направи фул маунт позиция, която му даваше много опции. Той се опита да нанася тежки удари. Василий Пейчев защити както можеше. Остава в играта ръбиста, но от тук на след днес ще трябва да търси нокаут или събмишен, защото загуби първите два рунда. Милков също изгледаше доста изпочтен, когато се прибрака на своя гол. Много усилия положи, но важното е, че демонстрира перфектен тайминг, за да може да свали на земята своя съперник. Остават само още 5 игрови минутки. Заключителния рунд започва точно сега. Василий Пейчев изглежда малко по-свеж, въпреки ударите, които получи. И двете колена на Мирослав Милков са ожулени. Но поне сега си струваше, защото той доминира в матча. Отново опит за тейкдаун. Опит се да вкара и кръка си Мирослав Милков. О, какво погубене! А просто се случи кръщане на земята. Феноменално изпълнение на Мирослав Милков, който показва своето умение от свободната борба. Не успя да реагира Веселин Пейчев. Перфектен тактически план до момента на Мирослав Милков, който сега освобождава главата си. Още в началото на рунда получава предимство Мирослав Милков. И сега въпросът е дали ще търси отново подобряване на позицията или ще се задоволи да контролира до края на рунда Веселин Пейчев, защото знае, че ако матчът приключи по подобен начин, почти сигурно той ще бъде победител заради първите два по-успешни рунда. Трябва да рискува Веселин Пейчев и да се надигне. Няма друга възможност. Ако стане на земята, матчът е приключил за него. Опит на Веселин Пейчев да се измъкне, но Мирослав Милков по прекрасен начин го контролираше. Отново трябва да внимава с пръстите Мирослав Милков. Стана едно бъркане вече в предишния рунд. Чест прави на Веселин Пейчев, че не преигра. Има много бойци, които биха могли да се симулират в тази позиция, в която губят матча, но ръгбиста показва достоинство. Нещо, което е характерно за този изключително тежък спорт ръгбито. Между другото, съвсем скоро се очаква един прекрасен документален филм на Васил Върбанов за историята на ръгбито в България. Дали Веселин Пейчев ще донесе още слава на ръгбито. Има на разположение още около 3 минутки, за да обърне развоя на срещата. За сега Мирослав Милков не му дава много шансове. Не работи достатъчно Мирослав Милков. Не нанася чак толкова удари, но сега минава в фул маунт и може би сега ще започне кълнадата към главата на Веселин Пейчев. Опитва се спартанеца бавно и методично да подобрява позицията си и наистина го направи. Прилепя се Веселин Пейчев, за да намали ударната мощ на Мирослав Милков. И се получи поредния опит за надигане на ръгбиста. Екшенът продължава в близост до въжетата. Много е дръпнал по отношение на граплинга Мирослав Милков. Страхотен контрол. Ако добавим към него и отличните му умения за тейкдауни, които идват от борбата, той може да се превърне в истинска сила в смесените бойни изкуства. Преди матча Мирослав Милков каза, че тази среща е нещо като подготовка за него сблъсък с Пенчо Дочев, стар съперник на Мирослав Милков от борбата. Имат един мач до момента, победа за Мирослав Милков. Успя да гледа Мирослав Милков един мач на Веселин Пейчев. Явно, че си направил по прекрасен начин изводите, написала домашното и продължава да доминира. Кажи речи от първата секунда на тази среща. Получи няколко удара в главата Мирослав Милков, но там насетне. Той е човекът, който заслужава повече победата. Минутка и 15 до края на срещата.
нов опит за надигане на Веселин Печев. Отново неуспешен. Край на мача. Веселин Печев не успя да устои на натиска на Мирослав Милков. Бавно, постепенно, методично. Докато най-сетне Веселин Печев не развя белия флаг. Дами и господа, победителите в тази среща с технически нокаут. Аплодисменти за Мирослав Милков! Вашите аплодисменти за победителите в тази среща!